بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаеми братя, нашата благодарност и признателност е към Аллах Субханаху ва Та'аля, който ни даде възможността тази вечер да се съберем тук в дом от домовете на Аллах, за да го споменем и възхвалим. Слава на Аллах Субханаху ва Та'аля, който отреди да бъдем от мюсюлманите, от онези, които да казваме Ла илаха илляллах. Защото тези ценни думички са думички, които отварят вратите на дженнета. Много хора дойдоха на този свят и без да разберат защо са дошли, умряха и се заминаха. Несъмнено Аллах Субханаху ва Та'аля ни е сътворил с една определена цел, а това е да вярваме в Аллах, че Той е един единствен, и да му служим и да му правим ибадет, така както подобава. Нека салату вассалам да бъде за неговият пратеник и пейгамбер Мухаммад алейхи салату вассалам, за неговото семейство, за неговите сподвижници и последователи до съдния ден. Темата, по която ще говорим тази вечер, е озаглавена "Бъди с Аллах, за да те паси". Разбира се, в нашият съзнателен живот, ние в момента, в който казваме, че сме мюсюлмани и живееме като мюсюлмани, Аллах трябва да заема място в нашето ежедневие. Попитаха Аиша ради Аллаху анха, съпругата на пейгамбера, какво беше ежедневието на пратеника алейхи салату вассалам. Тя какво отговори? Той споменаваше Аллах във всяко едно положение. Да бъдем с Аллах Субханаху ва Та'аля как? Като извършваме доколкото можем това, което Аллах ни повелява, и се предпазваме от нещата, които Аллах ни забранява. Да живееме така, както Аллах изисква от нас, а не както ние си искаме. Поради тази причина Аллах Субханаху ва Та'аля изпрати неговите пратеници, изпрати неговите свещени книги, за да ни покажат правилният начин на живот. Аллах Субханаху ва Та'аля, изпращайки неговият последен пратеник и пейгамбер Мухаммад алейхи салату вассалам, заедно с Коран и Керим, последната Аллахова свещена книга, Аллах казва в Корана: А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим, инна хазал Кур'ана яхди лиллати хи аквам, ва юбашширул му'минина аллазина я'малуна салихат анна лахум аджран кабира. Несъмнено тази книга, Корана, напътства към най-правилното, към най-доброто, към най-хубавото и благовестява вярващите, които вършат праведни дела, че за тях ще има огромна награда. Като тръгнах да търся къде е Кръстава, включих в GPS-а и ме откара само до Кръстава, а Асаново махала я няма и в GPS. И се загубих. Срещнах и ни хора и питах къде е Асаново махала и ме опътиха. Когато намерих джамията, казах Елхамдулилlah. Вижте, когато искаме да тръгнем за дадено место, сега има улеснение. Навигацията и веднага отиваме там. Ако искаме да стигнем до дженнета, навигацията ни е Коран и Керим. Навигацията ни е Коран и Керим. Коран и Керим, книгата на Аллах, словото на Аллах, не е нищо друго, освен един добър, щастлив и здравословен начин на живот.
за всеки онзи, който върви по Корана и разбира се по сунната на пратеника Мухаммед, алейхи салату васалам, който пейгамбер Аллах азза ва джел го изпрати, за да представи на човечеството, не на мюсюлманите, на човечеството тази книга. Защото Мухаммед саллаллаху алейхи васалам е изпратен до цялото човечество. Казва Аллах субханаху ва та'аля: А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим. Кул я айюхан нас, инни расулуллахи илейкум джами'a. Кажи им, ей Мухаммед, о хора! Аллах субханаху ва та'аля в Корана Керим идва с няколко обращения. Я айюхаллазина аману. О вярващи. Я айюхан нас, о хора. Когато Аллах дойде с това обращение, я айюхан нас, о хора, тук обхваща цялото човечество. И вярващи, и невярващи, и мюсюлмани, и християни, и евреи, и будисти, и всякакви. Обращение към цялото човечество. Кажи им, ей Мухаммед, о хора, инни расулуллахи илейкум джами'a. Аз съм пратеник на Аллах до всички вас. Който означава, че Мухаммед алейхи салату вассалам до съдния ден е пратеникът, който трябва да следваме. Коран Керим до съдния ден е книгата, която трябва да следваме. И няма да дойде друг пратеник и друга свещена книга след Мухаммед алейхи салам и след Коран Керим. Затова, уважаеми братя и сестри, нека да направим така, че Аллах да заема място в нашето ежедневие, постоянно. Защото вижте, Аллах субханаху ва та'аля постоянно е с нас и никога ни не забравя. Аллах е този, който ни дава здраве. Аллах е този, който ни дава богатства. Аллах е този, който ни дава препитание от земята и от небесата. Аллах е този, който с Неговото позволение дишаме, вдишваме и издишваме. С позволението на Аллах субханаху ва та'аля нашето сърце тупти. Аллах е този, който е заповядал на това сърце да почне да работи, и Аллах е този, който един ден ще каже да спре. Ние винаги и по всяко едно време имаме нужда от Аллах субханаху ва та'аля. Което означава, уважаеми братя и сестри, трябва да направим всичко възможно да живеем като мюсюлмани и да направим всичко възможно тази връзка между нас и Аллах субханаху ва та'аля да осъществим и по никакъв си начин да не я прекъсваме. Знай, че ние сме сътворени за да служиме на Аллах субханаху ва та'аля. Ако някой ден си тъжен, знай, че Аллах е този, който премахва мъката. Ако се чувства слаб и безсилен, Аллах е този, който дава сила. Ако мислиш, че си беден, направи дуа. Аллах е този, който дава богатството и го разпределя между неговите раби. Всеки, който е с Аллах, и Аллах е с него. Всеки, който има нужда от Аллах, когато се помоли, Аллах приема дуата му. Това, което Аллах обича, го направи, а това, което Аллах ненавижда, го остави. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. О хора, страхувайте се от Аллах, бойте се от Аллах. Какво означава един човек да се бои от Аллах? Да направи всичко възможно да изгради преграда между него и наказанието на Аллах. Да живееш така, както Аллах изисква от теб. Да прави всичко възможно чрез твоите думи и дела да се приближиш към Аллах и да спечелиш Неговото задоволство. О вярващи, бойте се от Аллах и нека всяка душа да види какво е подготвила за утрешния ден. Какво означават тези думи? В сура Хашр 18 аят Аллах субханаху ва та'аля ни известява, че земният живот
е мястото, където ние трябва да посеем нивата, а ахирета е мястото, където ще женим. Ако тук вярваме в Аллах, ако извършваме добри дела, с които искаме да се приближим към Аллах, ще намериме това, което сме заслужили. Ако забравиме Аллах, ако се отдалечиме от Аллах, ако Аллах не можем да намериме за Него място в нашия живот и го забравим, вярвайте ми, че в съдния ден и ние ще бъдем забравени. В ден, в който всеки един от нас ще има нужда от милостта на Аллах. Ще има нужда от рахмета на Аллах. Ще има нужда от опрощението на Аллах. Ще има нужда някой да ти помогне, някой да се застъпи за теб. Някой да ти подаде ръка. Това, уважаеми братя и сестри, нека да направим всичко възможно, както казва пратеника алейхи салату вассалам. Възползвайте се от живота преди смъртта. Възползвайте се от живота преди смъртта, защото един ден ние ще напуснем този свят. Не е страшно, че един човек ще умре. Страшно е, ако умреш и не си се подготвил за деня на равносметката, за деня, в който ще застанеш пред Аллах. Сега с няколко думички и подточки искаме да видим какви са ползите за човека, за онзи, който е близо до Аллах. Първо, който е близо до Аллах субханаху ва та'ала, Аллах го възнаграждава с праведно потомство. Това е изключително важно. Праведно потомство. Когато ти се заминеш от този свят, да видиш, че след тебе си оставил деца, внуци, които вярват в Аллах, които правят ибадет на Аллах. След като си заминеш от този свят, да има кой да каже за тебе Аллах рахмети си. Да има кой за теб да даде садака, кой да направи дуа. Казва Аллах субханаху ва та'ала в Коран Керим: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ كُلُّ امْرِئٍ بِمَا كَسَبَ رَهِينٌ. Сура Тур, 21 аят. Към онези, които вярват и тяхното потомство ги последва с вяра. Ще присъединим към тях потомството им и не ще отнемем нищо от делата им. Всеки човек ще отговаря за делата си. В хадис пратеника Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал: когато един младеж търси съпруга да се ожени, казва, трябва да търсиш в нея 4 критерии. Защо? Защото в момента, в който ти търсиш съпруга, ти търсиш жената, която ще възпитава твоите деца. А от това възпитание зависи и поколението, което ще дойде след теб. Жената е тази, която възпитава, уважаеми брати. Не мъже. Мъже е този, който отсъства от къщи. Мъже е този, който по някакъв си начин изкарва препитанието за семейството. Но жената е тази, която постоянно с децата. Затова в днешно време жената мюсюлманка е под прицел. Трябва да бъде разголена, трябва да научат да пие алкохол, да пуши цигари, да отдалечат от всякакви морални ценности и как утре тя ще възпитава. Няма как да стане. Казва пратеник алейхи салату вассалам: когато един младеж търси съпруга, в нея трябва да търси 4 неща. Да е красива, да е богата, да е от хубав род и да е вярваща. Да е красива, да е богата, да е от хубав род и да е вярваща. И в края на хадиса вижте какво казва алейхи салам: избери вярващата, за да си спокоен. Защото красотата днеска имаш, утре нямаш. Богатството днеска го имаш, утре го нямаш. Но вярата, вътрешната красота, когато една жена има страх от Аллах, когато възпитава правилно децата си,
Единствено и само по този начин може да видим след нас праведно потомство. Моля Аллах Азза ва Джал, иншаллах, да отреди нашите семейства да бъдат праведни. Второ, когато един човек е близо до Аллах Субханаху ва Та'аля и му се подчинява, по този начин ти тренираш твоята искреност към Аллах. Какво означава това? Искренността е първият ибадет, който Аллах Субханаху ва Та'аля го повелява в Корана. Преди намаза, преди уроче, преди всички наши задължения, казва Аллах: Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. И бе им повелено да служат единствено на Аллах с искренност, предани нему в религията, и да кланят намаза, и да дават закята. Това е правата вяра, казва Аллах Азза ва Джал. Искренността, уважаеми братя, е условие за приемане на делата. Когато извършваме дадено добро дело и искаме да женеме плодовете от това добро дело в съдния ден, трябва много добре да изчистим намеренията си. Което означава, когато извършваме дадено добро дело, да го извършваме заради Аллах. Преди около 2 дена пих кафе с един мой приятел, който се върна от Умра, от Мекка, и казва: много пъти съм ходил там, обаче този път малко разочарован останах. Защо? Хората правят таваф и 50% са изкарали GSM-а и си правят снимка за Фейсбук, за Инстаграм, да пуснат, да видят хората къде са били. Даваш 5 лева садака, веднага с телефона в Фейсбук, да видят хората, че си дал 5 лева садака. Ето за това става въпрос. Когато извършваме дадено добро дело, да го извършваме заради Аллах, за да спечелим задоволството на Аллах. Един човек в последните 10 дена от месец Рамазан, след като се върнал от теравих намаз, казал на своята съпруга, че иска малко да легне да почине, с намерение да стане и да иде за нощен намаз. Но било предписано Аллах точно в този момент да му вземе душата. И когато жена му се опитва да го събуди, какво вижда той? Той е умрял. Но въпреки всичко, какъв е бил ниета на този човек? Да стане и да иде за нощен намаз. Той умира в момент на ибадет. Неговият сън в това положение е ибадет. Затова пратеник алейхи салату вассалам ни научи да правим коя дуа? Аллахумма инни ас'алука хуснал хатима. О Аллах, направи така, че да умра с хубав край. Да умра с хубав край. Последните ми думи да бъдат ла илаха иллаллах. Последното дело, което извърша преди да напусна този свят, да е добро дело, с което да съм спечелил от твоето задоволство. Има хора умират в джамията, има хора умират в кръчмата. Субханаллах. Това казва алейхи салату вассалам: Аллахумма инни ас'алука хуснал хатима. Аллах Азза ва Джал казва в друг аят от Коран Керим: единствено Аллах е достоен за чистата религия. Какво означава чистата религия? Това е природата, според която Аллах сътвори човека. Всеки един човек се ражда с вродена вяра, че Аллах Азза ва Джал е един единствен. След това различни религии, различни секти объркват и заблуждават много хора. Аллах, единствено Аллах е достоен за чистата религия. А които приемат покровители вместо него, казват: служим на тях, само за да ни приближат още повече до Аллах. Каква е причината за да бъде неспослан този аят в сура Зумар, 3 аят? Когато Аллах Азза ва Джал изпрати Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в Мекка, в самото Кааба имаше какво? 360 идола.
Меканците бяха идолопоклонници. От целия арабски полуостров идваха различни идоли. От една страна хората правеха ибадет на тях, коляха им курбан, правеха дуа на тези идоли, правеха ширк. А от друга страна това беше един вид икономика на Мекка. Мухаммед саллаллаху алейхи васелям, когато Аллах го изпрати като пратеник, за да им каже, че това, което извършват, не е правилно, той го попита: кой сътвори земята и небесата? Те какво казаха? Аллах. Мушриците от племето Курейш знаеха, че Аллах е този, който сътворява. Аллах е този, който дава препитание. Аллах е този, който контролира Вселената. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. Това в Корана. И ако ги попиташ кой сътвори земята и небесата, казват Аллах. Добре, тогава защо служите на тези идоли? Какво казаха? Ето в аета. Казват: служим на тях само за да ни приближат още повече до Аллах. Те това нещо го правяха искрено. Но когато твоята искренност е пренасочена към нещо друго, което е харам, примерно с извинение, ти можеш да направиш зина с искрен ниет, Аллах да ти даде дете. Какво се случва сега? Харам е това. Има позволен начин, по който трябва да стане това нещо. Така също Даут ибн Аби Хинд, това е бил един човек, който е държал уруч 40 години. Вижте, пример за искренност. Пример за искренност. 40 години нито неговата съпруга, нито неговите деца разбират, че този човек държи уруч. Защото храната, която взима сутринта, за да иде на работа, всъщност това е било храната, с която той е разговявал. Защото всяка вечер се връща след акшам. Субханаллах, за каква искренност и отдаденост става въпрос. И така също Аллах субханаху ва та'аля казва в Коран Керим: кажи, ей Мухаммед, беше ми повелено да служа на Аллах с искренност във вярата. Ето много аети, много хадиси има, в които Аллах субханаху ва та'аля ни известява, че искренността е много важна. И когато ти си с Аллах, направи всичко възможно твоите думи и твоите дела да бъдат искренни заради Аллах, за да спечелиш задоволството на Аллах. Трето, който е близо до Аллах, той го обгръща с неговата милост и му дава двата свята, както и дунията, така и ахирета. Милостта на Аллах субханаху ва та'аля в земния живот обхваща и вярващи, и неверника. Виждаме човек, който казва, че не вярва, но Аллах и на него е дал богатство, и на него е дал семейство, и на него е дал здраве и всички блага, от които има нужда. Затова Аллах субханаху ва та'аля, неговата милост е всеобхватна. Но той дава дунията, земния живот, на тези, които обича, и на тези, които не обича. И на тези, които вярват, и на тези, които не вярват в Аллах. Но Аллах дава ахирета само на онези, които Аллах обича. На вярващите, които са се стремели да спечелят неговата милост. Уважаеми братя и сестри, разберете, че без милостта на Аллах няма как да влезнем в дженнета. Това го доказваме със следния хадис на пратеника алейхи салату вассалам, в който е казал: на никого от вас делата му няма да го вкарат в дженнета, освен ако Аллах не се смили над него и не го помили. Сахабетата попитаха: дори и ти ли, я Расул Аллах? Той казал: да, дори и аз няма да влезна в дженнета, ако Аллах не ме дари с неговата милост. И тук възниква един въпрос: дали делата остават безсмислени? Ще казва алейхи салату вассалам: никой от вас делата му няма да го вкарат в дженнета, освен ако Аллах не го дари с неговата милост. Разбира се, че делата не са безсмислени. Защо? Защото чрез добрите дела, които извършваме,
ние чрез тях се доближаваме до Аллах и чрез тях спечелваме Неговата милост и Неговия рахмет. Аллах казва в Корана: пиши ни добрина в земния живот и в отвъдния. Ние се завърнахме покаяни пред теб. Каза Аллах: с моето мъчение поразявам когото пожелая, но моето милосърдие обхваща всяко нещо. Моята милост обхваща всяко нещо. Един човек правил ибадет на Аллах субханаху ва та'аля 500 години. И в съдния ден ще му бъде казано: ти как искаш да влезнеш в дженнета? Чрез твоя ибадет или чрез милостта на Аллах? Той помислил малко и се казал: това намаз, който съм го кланял 500 години, уруч, който съм го говял 500 години, много ясно, че искам да влезна в дженнета с моя ибадет. Ще му бъде казано: вземи твоя ибадет и го сложи в едното блюдо на везната. И вземи твоето едното око, не двете. Сложи го в другото блюдо на везната, окото ще натежи. Уважаеми братя и сестри, от милостта на Аллах субханаху ва та'аля, че Той ни е дарил с зрение, за да виждаме, с слух, за да чуваме, с език, за да се изразяваме, и 1000 години да служим, ние не можем да се отблагодарим на Аллах за Неговата милост, за това, което Аллах ни е дал. Което означава, че трябва да направим всичко възможно да сме близо до Аллах. Трябва да направим всичко възможно да има място за Аллах в нашия живот. Защо? Защото какъв е този живот, когато човек живее далече от Аллах? Пратеника Мухаммед алейхи салам, какво беше запитан: я Расул Аллах, кой човек е най-обичан от Аллах? Алейхи салату васалам е казал: който живее много и прави ибадет на Аллах. След това беше запитан: я Расул Аллах, а кой човек е най-ненавиждан от Аллах? Алейхи салату васалам е казал: който живее много и не прави ибадет на Аллах, и е далече от Аллах. При първото положение виждаме, че това дълголетие е милост за теб. Защото колкото повече живееш и си близо до Аллах, толкова повече спечелваш Неговата милост. А във второто положение дълголетието е наказание. Защото човек колкото повече живее и далече от Аллах, е близо до шейтана и неговият живот, неговото ежедневие е изпълнено с харам, с гюнах, с извършване на лоши дела. Какъв е този живот? Затова, уважаеми братя, нека да направим всичко възможно да сме близо до Аллах. Колко е този живот? 30, 40, 50, 60, 80, 100 години? Дали си заслужава за тези няколко години, които ще минат неусетно? И ако в момента най-възрастният човек го попитаме дали е усетил как са минали тези 70-80 години, ще каже: нищо не усетих. Така ще мине живота. Заслужава ли си да загубим вечното щастие? Заслужава ли да бъдем далече от Аллах? Така също, който е близо до Аллах субханаху ва та'аля, четвърто, Аллах ще го възнагради, ще опрости греховете му и ще го дари с вътрешно спокойствие. Вътрешен мир. Аллах казва в сура Ра'д, 28 аят: Ела би зикриллахи татмаиннул кулуб. О да, чрез споменаването на Аллах сърцата се успокояват. Когато един човек споменава Аллах, той е близо до Аллах. Той е спокоен. А най-добрият начин, най-прекрасният начин, най-постоянният начин ние да споменаваме Аллах, това е намаза. Нека да не си изоставяме намаза.
Това е задължение за всеки един от нас като мюсюлмани. Али ибн Хусейн ибн Али ибн Аби Талиб, известен като Зейнул Абидин. Този човек, който е служил на Аллах Азза ва Джал, който искал да спечели наградата на Аллах, който искал да спечели опрощението на Аллах. Той е бил много години халиф в Медина, управник. И в продължение на много години всяка вечер взимал чувал с брашно и там, където имало вдовици, сираци, бедни хора, взимал определен грамаж брашно, чукал на вратата, оставял и се махал да не видят кой е. Правил скрита садака. Знаете ли хората кога разбраха кой е правил тази скрита садака? Когато Зейнул Абидин умира. И тази садака се прекъсва. Затова, който иска да бъде близо до Аллах Субханаху ва Та'аля, трябва да му служи, за да спечели награда от Аллах и за да спечели опрощение. Бъди с Аллах и Той ще бъде с теб. Кажи Аллах, това е име, което в момента, когато го изричаш, чувството е неописуемо. Аллах излиза от дълбоко. Ако кажеш друго име или на предмет, като часовник, врата, химикал, къща, печка и така нататък, не е същото чувство. Кажи Аллах. Не се успокоява душата, освен единствено тогава, когато изговорим името на Аллах. Шейтаните, когато чуят името на Аллах, бягат надалеч. И казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим: А'удhu биллахи минаш шейтанир раджим. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. И който се отвърне от моето напомнене, за него ще има живот в лишение. Който живее далече от Аллах, за него ще има живот в лишение. Той никога няма да бъде истински щастлив. Той никога няма да бъде истински спокоен и вътрешно удовлетворен. Разказва се, че при един шейх Набил Ал-Ауади, то все още жив, казва, при мен дойде една жена, която е била много богата. Притежаваше милиони, автомобили, замъци, злато, сребро, частен самолет и така нататък. Но тя ми каза следното нещо: шейх, аз съм нещастна. Субханаллах. Имаш всичко. Много хора си мислят, че щастието в многото богатство. Обаче не е така. Щастието е при Аллах. Когато ти намериш място за Аллах в твоето сърце, в твоето ежедневие, тогава истински ще почувстваш това щастие. Бъди с Аллах, за да бъдеш спокоен. Ако си беден, но си с Аллах, знай, че ти си най-богатия. Ако си слаб и унижаван от хората, бъди с Аллах и ще бъдеш силен и горд. Ако си загубен, т.е. ако си загубил правилният път и си заблуден, бъди с Аллах, за да се напътиш. Ако си тъжен, бъди с Аллах, Той ще премахне мъката ти. Пето, когато човек е близо до Аллах, е далече от шейтана. Нема трети вариант. Или ти ангажираш себе си да си близо до Аллах, да живееш така, както Аллах изисква от теб. Ако това не го направиш, вярвай ми, че шейтана ще те ангажира с много странични неща. Има два пътя. Фарикун илал дженнати ва фарикун фис саир, казва Аллах в Корана. Група от хора вървят към дженнета и група от хора вървят към джехеннем. Въпросът е, ние по кой път сме поели? И всичко това зависи от нас. Аллах Азза ва Джал ти изпрати пратеник, за да ти покаже правият път. Аллах Азза ва Джал заедно с този пратеник ти изпрати свещена книга, Коран Керим, която е напътствие, която е словото на Аллах.
Казва Аллах Азза ва Джел в Коран Керим: Елиф лам мим, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Елиф лам мим. Това е книгата, Коран Керим, която няма никакво съмнение в нея, че тя е Словото на Аллах, че тя е истината. И какво още? Худен лил муттакин. Напътствие за богобоязливите, за онези, които имат страх от Аллах. Аллах ти е дал пътя. Аллах ти е изпратил пратеник, за да ти го покаже. Свещена книга, за да бъде светлина, която да ти озарява този път. От тебе не се изисква нищо друго, освен да вървиш по пътя на Аллах. Когато човек е близо до Аллах, е далече от шейтана. А когато човек е далече от Аллах, е близо до шейтана. Казва Аллах в Корана: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Когато натрапливо видение от шейтана засегне богобоязливите, което означава, че шейтана по всяко едно време се опитва да ни отклонява от правият път. Защо? Защото това е неговата задача. Но какво се случва? Ти в този момент си спомниш за Аллах, започнеш да споменаваш Аллах, вървиш по пътя на Аллах и ето ги зрящи. Няма как шейтана да ти навреди. В друг аят казва Раббуна Субханаху ва Та'аля: Инна шейтана лакум аду, фаттахидуху адува. Несъмнено, шейтана е вашия враг. И затова го приемайте като такъв. Направете всичко възможно да се предпазите от него. Ето, когато човек е близо до Аллах, когато човек прави всичко възможно да спечели задоволството на Аллах, той се отдалечава от шейтана. Да. Шесто, който с Аллах и служи на Аллах, той му дава препитание от там, откъдето въобще не е предполагал. И това Аллах Субханаху ва Та'аля го казва в сурат Талак, 2 и 3 аят: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. За онзи, който се бои от Аллах, той ще стори изход и ще му даде препитание от там, откъдето не е предполагал. За онзи, който се бои от Аллах, той ще му даде изход, ще му стори изход от всяко затруднено положение. Аллах ще те улесни. Защото Аллах казва в Корана, че след всяко затруднение идва и улеснение. И Аллах ще ти даде препитание от там, откъдето не си предполагал. Което означава, уважаеми братя и сестри, въобще не трябва да се притесняваме за препитанието, защото ние вярваме в Аллах и знаем, че Аллах Субханаху ва Та'аля ни го е предопределило още преди да се родим. Преди да се родиш, твоето препитание се знае. И няма да си заминеш от този свят, докато не хапнеш и последната ладжиса, което Аллах ти е отредил. Така. Днес много от хората се страхуват за препитанието. Защо? Защото не са с Аллах. Защото са далече от Аллах. Много хора правят сметка: моите деца след 10 или след 20 години какво ще ядат? Ти може и да не си жив, за да ги видиш, но бъди с Аллах и Аллах няма да ги остави. Случката с Ибрахим алейхиссалам, когато заедно с неговата съпруга Хаджар и Исмаил, който е бил бебенца, Исмаил алейхиссалам, случката за водата Земзем, когато отиват в Мекка. В Мекка тогава нямаше живот, нямаше никой. И в един момент Ибрахим алейхиссалам трябваше да ги остави там
и да замине за известно време до някъде и да се върне. И когато каза това на неговата съпруга, тя какво го попита? Аллах ли ти заповяда това? Той каза да. Тогава Хаджар какво каза? Отивай, след като Аллах ти е заповядал, Аллах няма да ни изостави. Нямаш какво да едеш, няма какво да пиеш. Аллах няма да ни изостави. И знаем случката, когато с позволението на Аллах, близо в близост до Исмаил алейхи салам, където тя го беше оставил пеленаче, Аллах дава да извира водата Земзем и до ден днешен милиони мюсюлмани, милиарди мюсюлмани пият от тази вода. Какво виждаме тук, когато един човек истински се уповава в Аллах, когато един човек очаква от Аллах, той знае, че Аллах препитанието ти го отредило и Аллах няма да те остави. Така също, който е с Аллах, този човек се предпазва от извършване на грехове, както явни, така и скрити. Вярващият се страхува от Аллах, когато е между хората и когато е сам. Когато един човек остане пред компютър или пред телевизора сам, може да гледа каквото си иска, нали така? Но знай, че Аллах те вижда. Знай, че Аллах те наблюдава. И Аллах казва в Коран Керим, в сура Муджадиле, 7 аят: не виждате ли, че Аллах знае всичко на небесата и всичко на земята? И няма таен разговор на трима, без той да е четвъртия, нито на петима, без той да е шестия, и нито по-малко от това, и нито повече, без той да е с тях, където и да са. После в деня на възкресението ще ги извести за делата им. Аллах всяко нещо знае. Пратеника Мухаммад саллаллаху алейхи васалям е известил неговите сподвижници и сахабета, ради Аллаху анхум, че в съдния ден ще има такива хора, които ще са кланяли намаз, както и ние кланяме. Ще са говеяли уруч, както и ние говеем. Ще правят хач, както и ние правим. Но техните дела, които ще бъдат като планини, в съдния ден ще станат на прах и няма да имат полза от тези дела. Защо? Когато беше запитан пратеник алейхи салату вассалам, той прочете следния аят: и ще преценим всяко дело, което те са извършили, и ще го превърнем в разпиляна прах. Това ще бъдат онези, които явно са показвали, че се страхуват от Аллах, а когато са оставали насаме, са извършвали грехове. Субханаллах. Може би всички ние сме в тази група. Аллах знае най-добре. Моля Аллах азза ва джел да ни напътства и да ни предпазва от това нещо. Така също, който с Аллах е постоянен в ибадета. Това е много важен момент. Да правим ибадет на Аллах. Защото в крайна сметка Аллах за това ни е сътворил. И казва Раббуна субханаху ва та'аля: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Сътвориха джиновете и хората за нищо друго, освен за да ми правят ибадет, за да ми служат. Един от тълкователите на този аят казва: след като Аллах ни е сътворил, за да му служим и за да му правим ибадет, би било редно да обърнем сериозно внимание на това, заради което Аллах ни е сътворил. И вместо заключение на всичко това, което казахме до тук, искам да завърша с един хадис, в който хадис пратеника Мухаммад алейхи салату вассалам се обръща към Абдуллах ибн Аббас. Абдуллах ибн Аббас е било дете. Казва: бях зад пратеника саллаллаху алейхи васалям, яхнал животно зад него, което той яздеше. Някои учени казват, че са били на различни животни, други тълкователи на хадиса казват, на едно животно Абдуллах ибн Аббас е бил зад пратеника алейхи салам. Това не е толкова важно. По-важно е да видим какво казва пейгамбер алейхи салам на това дете. Казва: я голям,
Хей, момче, ще те науча на няколко думички, на няколко съвета. И първото нещо му казва, пази Аллах, за да те пази и Той. Как да пазим Аллах? Спазвай Неговите заповеди и се предпазвай от забраните Му. Съблюдавай фарзовето, бъди богобоязлив и Той ще пази и теб. Семейството ти ще пази и вярата ти. След това му казва, пази Аллах и ще го намериш пред себе си, което означава, ще видиш, че Той е с тебе, със своята защита, подкрепа и помощ, където и да се намираш. Уважаеми братя и сестри, едно нещо е достатъчно да остане в нашето съзнание. Знайте, че когато ние сме с Аллах, Аллах никога няма да ни изостави. След това казва пратеник алейхи салам, ако зовеш за помощ, обърни се към Аллах. Тоест, ако поискаш нещо свързано с светския живот или с религиозният ти живот, или нещо искаш от Аллах за ахирета, обърни се към Аллах. Ако зовеш за подкрепа, пак се обърни към Аллах. Ако потърсиш подкрепа за нещо свързано с земния или задгробния живот, обърни се към Аллах. И знай, че ако общността, това е много важно, ако цялото човечество се събере, за да ти бъдат полезни с нещо, те не ще ти бъдат полезни с повече от това, което Аллах ти е отредил. И ако всички хора се съберат, за да ти навредят, знай, че не могат да ти навредят повече от това, от което Аллах ти е отредил. Затова мюсюлманинът е спокоен човек. Защото знае, че всичко, което ни се случва, Аллах го е отредил. И затова казва пратеник алейхи салату вассалам, чудна съдбата на вярващия. Когато го сполети добро, се отблагодарява на Аллах. Защото мюсюлманинът е благодарен човек. И тази благодарност е причина Аллах да й надбавя. А когато казва пейгамбера му се случи лошо, мюсюлманинът проявява търпение, сабор. В следствие на което проявено търпение, съдбата пак е добра, защото Аллах те възнаграждава за това търпение. Това, уважаеми братя и сестри, пред нас е месец Рамазан. Месецът на търпението. Месец Рамазан, който е една духовна школа за всеки един от нас. Месец Рамазан, който е месецът на промяната. Малко или много, всеки един от нас в този свещен месец усещаме сами по себе си, че сме по-религиозни, по-отдадени на Аллах, по-близо до Аллах. Това след като можем да го правим през месец Рамазан, да поддържаме тази близка връзка с Аллах, защо да не го правим целогодишно? Защото нашият Създател Аллах Субханаху ва Та'аля, който мисли за нас 24 часа в денонощието, не би било редно ние да се сещаме за Аллах от петък на петък, или от Байрам на Байрам, или от Рамазан на Рамазан. Нека да намерим място за Аллах в нашия живот, в нашето ежедневие. Нека да сме близо до Аллах, за да бъде Аллах близо до нас. Защото когато човек е близо до Аллах, това показва, че този човек не е забравил Аллах. А когато ти не си забравил Аллах, и Аллах няма да те забрави както на дюнята, така и най-вече в ахирета. В съдния ден, в който ще имаме нужда от милостта на Аллах, от Неговата милост, от Неговият рахмет. Моля Аллах Азза ва Джел да ни улесни ибадета, който ще извършим в месец Рамазан. Моля Аллах Азза ва Джел да ни го приема. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля тази наша среща да я предпише като ибадет. И моля Аллах Субханаху ва Та'аля да отреди всеки един от нас да влезем в дженнета, иншаллах. Защото в крайна сметка целта на всеки един мюсюлманин и мюсюлманка трябва да бъде да постигнем дженнета, иншаллах.
Tako je to isto da kaže Allah da bude dovoljen od vas. Subhanaka Allahumma bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa anta astaghfiruk wa atubu ilaih.